Здравейте! В днешното видео ще заваряваме алуминий 3 мм с 5 мм. Когато се заваряват елементи с различна дебелина, е нужно да се знаят някои особености. За да стане равномерна заварката и да не стопите първо по-тънкия детайл, трябва горелката да се насочи и да нагрее първо по-дебелата повърхност. След като вече тя е нагрята, променяте ъгъла и нагрявате долната. Сега ще ви покажа как става. Първо ще се направя машината на 160 ампера. Така. За мен това е идеалният ампераж за тази дебелина. Облякал съм си предпазното облекло, което според мен е задължително за всеки заварчик. Направих добавъчния материал. Ползвам 2,4 или 3 мм. И ето, че се получи една приятна заварчица. Най-важното е да не забравяте. Първо се нагрява по-дебелият елемент, и след като вече той започне да се стопи, насочвате към горелката и към по-тънкия. Това е най-важното, когато ще заварявате детайли с различна дебелина. А пък ако това видео ви е било полезно, може да оставите един палец нагоре и да се абонирате за канала. Чао!